11 си казва: и желаем всеки от вас да показва същото усърдие за пълна увереност в надеждата до край. Всеки от вас да показва същото усърдие за пълна увереност в надеждата до край. Да не бъдете лениви или мързеливи, а да подражавате на онези, които чрез вяра и устояване наследяват обещанията. Амин. Бог не забравя никога. Бог не забравя верността ти в служението. Ако ти оставаш верен, защото понякога хората си мислят: някой забелязва ли моята вярност? Някой забелязва ли моето постоянство? Някой забелязва ли моето даване? Някой забелязва ли това, което аз правя? Искам да ти кажа, че Бог го забелязва и Бог не го забравя. Бог не забравя верността ти в служението. Бог не забравя постоянството ти в малкото. Това, което имаш като малко, Бог не го забравя, защото ти се грижиш за него. Бог не забравя твоето устояване във времето. Бог не го забравя. Когато ти устояваш позицията, в която Той те е поставил. Бог не го забравя това.